Така, здравейте, сега ще правим квиз, колко добре познавам държавите в Азия. Тук е Ирак, тук е Йемен, тук е Малайзия, тук е Индия, тук е Таджикистан, тук е Оман, Тимур, Мянмар е тук, Непал, Турция, Тайван, Камбоджа, Узбекистан, Обединени арабски емирства е тук, Йордания е тук, Бахрейн, Армения е това, тук е Казахстан, Шри-Ланка, Сингапур, Саудитска Арабия, Южна Корея, Китай, Афганистан, Туркменистан, Монголия, Израел, Сирия, всичко отива на към 100%. Катар, Бутан, Иран, Азербайджан, Тайланд, Виетнам, Малдивите, Лаос, така, Северна Корея, Япония, Кувейт и завършваме с Пакистан за минута 41. Отново 100%. Благодаря, че гледахте и чао!